През лятото на 1896 година вътрешната Македоно-Одринска революционна организация придоби своя пълен и ясен образ. Седалище на Централният й комитет стана Солун. Цялата нейна територия бе разделена на 7 окръзи: Солунски, Битолски, Скопски, Щипски, Струмишки, Серски и оттатък места Одрински. Подреди се нейното вътрешно устройство, както и на отделните й тела, на връзките между тях. Гоце Делчев и Георче Петров изработиха нов, пълен устав и правилник на организацията. Установи се нейно задгранично представителство в София. Определи се ясно и нейната цел – да сплоти в едно цяло всички недоволни елементи в Македония и Одринско, без разлика на народност, за извоюване чрез революция пълна политическа автономия за тия две области. Организацията се бори за премахване на шовинистическите пропаганди и национални разпри, които цепят и обесилват македонското и одринското население в борбата му срещу общият враг. Член на организацията може да бъде всеки македонец или одринец. Съживи се и Преспа, и тя беше жива част от Македония и в нея биеше пулсът на цялата страна. По нареждане на Централният комитет, чрез окръжният комитет в Битоля, организацията в Преспа и околията и се устрои според новия устав и правилник. Лазар Глаушев бе прогласен за председател на Преспанския комитет, Райко Кутрев за секретар, Наум Катранов за касиер, а бяха избрани и други 5 членове на комитета. Тия промени неусетно и бързо променяха и цялата същност на организацията. Някак по друг начин ставаха и срещите между организационните работници. По друг начин се събираха паричните вноски и налози. Бързо и неусетно организацията се превръщаше в здрава, дисциплинирана борческа сила. Общественият живот в Преспа сега изцяло се бе пренесъл в чаршията. Негови средища бяха 2 кафенета и книжарницата на Васил Гайтанджиев. От години вече читалището глъхнеше празно. Училищното настоятелство бе го превърнало на училищна библиотека. Широката стая беше пълна с нови шкафове и рафтове с книги, но в нея сега шумолеше само учителят Христо Евтимов, човек тих и кротък. Едва в сряда и събота след обед, когато в училищата нямаше занятия, читалището се пълнеше с шумни дружини ученици и ученички, които идваха да вземат книги и да прочетат или пък да връщат вече прочетените, когато учителят-библиотекар прибираше прочетената книга и търсеше да даде някоя, казваше с тихия си глас: „Разкажи, Петко, да видим, що си прочел и що си разбрал.“ Остригано до самия корен на косите, главата на Петко цяло се изчервява. Той се озърта да види най-напред кои от другите ученици и ученички ще го слушат и почва да заеква: Мамино детенце, от Любен Каравелов. Той обичал да пие ракия и майка му казвала…“ Учителят слушаше търпеливо някое време, но не беше възможно да изпита до край всичките събрани тук любители на книги. Той питаше, колкото да поддържа в тях страха, че може да ги пита за всяка книга, и така ги караше наистина да четат взетите книги. И ще каже: „Стига, Петко, вземи сега ето тая и да не я бавиш много.“ Петко взема новата книга и веднага прочита гласно заглавието: „Морски труженици“. Някой от момчурляците там се обажда: „Тя е хубава, много хубава.“ Като започна да се смрачава и тъкмо по този част, когато допреди няколко години читалището се пълнеше с млади и по-стари мъже, то съвсем отихва.
Учителят Христо Евтимов заключва вратата му отвън и се отдалечава. Дигнал и той някоя книга под мишницата, за да я чете до късно през нощта на газената ламба. Някогашното читалищно общество, подновено и по-многобройно, сега се събираше в чаршията и някак само бе се разделило на 3 части. В най-новото кафене, което беше отворено от 3 си страни с врати, прозорци и всякакви джамове, се събираха по-заможни преспанци и такива, които обичат да се месят с по-богатите, да се присламчват и влачат след тях. Тук беше по-тихо, рядко се играеше на табула или на карти. Кафето се сърбаше прилично, разговорите се водеха тихо, сдържано и като дойдеше в Преспа някой по-знатен чужденец, все тук го довеждаха да го черпят с кафе или с лукум. В това кафене идваха люде по-рано сутрин, късно след обед или пък в празничен ден до обед. През останалото време кафенето беше празно. Само лихваринът Йоне Зъмбък седеше от сутрин до вечер в най-отдалечения му ъгъл, изпиваше едно кафе сутрин и още едно след обед, потракваше с бройницата си и дебнеше за лов. Някой да дойде да му иска пари под лихва или да дойде да върне взет преди още заем. Понякога тук идваха и Таки Брашнаров и Георги Баболев, идваха и някои от градските попове, а също учители. Тук се водеха тежки разговори и се бистреше голямата политика. Преди години в чаршията бе се отворило още едно кафене и тогава бяха го нарекли новото кафене. Сега то се наричаше старото кафене и в него се събираха по-средна ръка люде и занаячии, все будни, отворени мъже. Тук често идваше и Лазар Глоушев. Около Глоушев винаги се събираше по цяла дружина по-млади и по-стари преспанци за сладки разговори. Ако не каже Лазар нещо важно и любопитно, ще каже някой от тия, които се събираха около него. Тук беше по-шумно. Идваха и люде, които не умееха много да прикриват чувствата и мислите си. Книжарницата на Васил Гайтанджиев беше малко по-нагоре на същата улица и там се събираха по-младите учители. Но учителите влизаха и в старото кафене. Имаше преспанци, които се отбиваха и в 3 тия свърталища. Това бяха люде, които искаха да бъдат навсякъде или такива, които бяха премного любопитни. Търговецът Илия Роглев влизаше и в 3 тия места от някаква суета. Да бъде и сред най-заможните, да бъде и сред най-будните, и сред най-просветените. През лятото на 1896 година Илия Роглев замина за България и се върна в Преспа късно през есента. От България той донесе такива новини и думи, че през цялата зима все те бяха в разговорите на посетителите и в 3 свърталища на преспанци. Същата година княз Фердинанд бе ходил при султана в Цариград, а се говорило в София и за предстоящо посещение на сръбския крал в българската столица. Като се върна в родния си град, Роглев каза и в 2 кафенета, и в книжарницата, примигвайки тайнствено с големите си, малко изпъкнали очи. Фердинанд е най-големият дипломат в Европа. Той ще влезе под кожата на султана, Македония, като Румелия некога. После се знае какво ще стане. Съединение. Той, князът, и Сърбина ще върже във вреща. Тия вести се разнесоха из целия град. По-лековерните цъкаха смаяни, а някои по-чувствителни бършеха сълзи на умиление. Илия Роглев заговори еднъж и за Върховния комитет в България. В него влизат все офицери, чакат само команда.
Тая есен или другата пролет, гответе се да ги посрещаме. От здраве люде научих. Посетителите на джамлията кафене се разбуниха най-много от тия новини на Илия Роглев. Те преповтаряха и разчепкваха всяка дума. Прибавяха и свои разяснения, предположения, пък и свои желания, които следващия път предаваха като вече станали случки и събития, в които и сами започваха да вярват. Георги Баболев се усмихваше горделиво и самодоволно. В тия новини виждаше осъществение на своите предвиждания и потвърждение на своята политическа мъдрост. Само Таки Брашнаров ръмжеше недоволен. Добре и най-добре му беше немо с турците. Какво сега? Тия наш ще започна пак за християнска царщина да ги сърби. Фердинанд, България и не знам що. Искат пак да се разбуни светът. Лошо ли ни е там? Лошо ли ни е нам сега с тия будали турците? Георги Баболев се усмихваше тънко на простотията на съдружника си, но той все се прибояваше от него и беше предпазлив в приказките си. Надменен и вироглав беше Брашнаров, а работата им с мелницата вървеше добре. Баболев му възрази с най-дружелюбен тон. Виж какво, Таки, то и сега е добре, но Турция е забатачена държава. Друго е една нова, модерна държава и още повече своя да е. По-широко ще е за работа, а ние сега в нищо не сме сигурни. В такива разговори Баболев споменаваше и за свобода, и за народност, и за патриотизъм, но това не бяха думи за Таки Брашнаров, особено откакто застаря. Сега Брашнаров бе разтворил уста, ненаситна само за богатство. Не беше още угаснал и меракът му за млади жени, но го натискаха вече 60-те. Развълнуваха се и посетителите на старото кафене от новините на Илия Роглев. Та очите и на Лазар Аглаушев започнаха да блестят по-силно. А тъкмо с него всички се допитваха, искаха той да им разясни едно или друго. Тия нашите горе, Лазаре, не са ни забравили. Какво ще речеш? Тая шваба Фердинанд, а? И в Лазар Аглаушев бяха се раздвижили стари негови надежди. Та разумът му трябваше да се бори със сърцето му. Той отвръщаше колебливо. Не знам аз как е. Що е? Що крои княз Фердинанд? Не ми е чудно, ако мислят нещо за нас, но ще ви кажа, че нашата работа най-добре ние самите ще си я свършим. То горе нас ни гледат некако далеко и не ни виждат много ясно. Държава си е там, отделна, свои сметки си има тя. Ето и СО Сърбия, некакви политики върти. Тръгнаха из чершията по младите учители от книжарницата, поведе ги Райко Кутрев. Влизаха и в двете кафенета, и по-много дюкяни низ цялата чершия. Те търсеха най-вече заклетите се организационни работници и всички подобни на тях народолюбци, предимно занаятчии и калфи. Тях искаха да предпазят от заблуди и увлечения. Като чуеха тия работни люде в някой дюкян гласа на Райко Кутрев, събираха се и от съседните дюкяни да го слушат, а той режеше като с остър нож. Такава ясна беше у него всяка дума и всяка мисъл. Офицери минаха от сам границата и по-миналото лето с големи чети. Минаха в Македония, правиха каквото правиха и пак се върнаха назад в България. Друго не можеше и да бъде. Населението там остана да плаща счупените грънци. Сега князът ходил при султана, щел да се среща и с сръбския крал. Всеки от тех
Иска да спечели нещо за себе си и все за наша сметка. Да не са се запретнали султанът и сръбския крал да поднасят Македония на тепсия на българския княз, който може да верва в това нещо, нека си верва. Ето, Сърбия иска да настани свой владика в Скопия. Да не е това за хатъра на Фердинанда. Никой няма да ни помогне, ако сами ние не си помогнем. Нашето освобождение трябва да бъде наша работа. Ами как иначе, народе? Ти сам размисли. През пролета на 1897 година избухна въстание в Крит. Преспанските учители и неколцина по-млади попове тръгнаха пак из чаршията. Виждате ли какво става с Крит? Дигнал се народът там с оръжие срещу турците. Така стават тия работи, народе. За късо време тия разпалени апостоли така насочиха умовете в Преспа, че сам Илия Роглев се яви при Лазара Глаушев и пожела да го закълнат като работник на вътрешната организация. Лазар му рече: добре си наумил, Илия. И аз като тебе понекога, и всички ние все нагоре поглеждаме към България. Ама колкото повече мисля, толкова по-ясно ми става. Автономията нема друг път за нас, ако наистина милееме за нашата клета Македония. Още в началото на 1897 година Вътрешното министерство в Цариград изпрати до тримата валии на македонските вилаети следното поверително нареждане. От известно време се забелязва вражеско раздвижване сред християнското население в трите вилаета – Солунски, Битолски и Скопски, Косовски, и най-вече сред българите. Престъпни хора и размирници ходят сред християнският народ и проповядват непокорство срещу нашата власт и реда в нашата държава. Особено много такива злодеи има между учителите и поповете. Те всички трябва да бъдат поставени под строго наблюдение, за да не могат да смущават и заблуждават раята, да я възбуждат и накъсват против законните й господари. Тия негодници напоследък особено много подбуждат селското население да не се покорява на чифликсайбиите и техните хора, а те и едните и другите са османлии. Но престъпните размирници и подбудители вече не се задоволяват само с думи и закани против нашата власт и всички правоверни, а посягат и към оръжие. Заловено опасно оръжие в ръцете на някои от раята. Известни са вече няколко такива случаи, когато виновните проявяват голямо вироглавство. Предвид казаното и за да се запази законния ред и мир в нашата държава, нарежда ви се за най-строго изпълнение следното. Първо, да се проследят всички съмнителни лица и да се провери тяхната дейност и всякакви прояви. Второ, да се обърне в тоя смисъл особено внимание на учителите и поповете, а също и на по-отворените хора между християните. Трето, да се следи какви чужди хора се движат сред селската рая и дали последната изпълнява своите задължения към собствениците на земята и селата. Четвърто, да се прилага с най-голяма строгост законът спрямо всички провинени като размирници и смутители, както и към тия, които се подават на тяхното зловредно влияние. С една дума казано, да се тури част по-скоро край на всякаква размирническа и смутителска дейност, особено когато се подготвя тя и се върши с оръжие.
За незабавното и строго изпълнение на тая наредба и заповед ще държим лично вас отговорен, а вие ще направите необходимото спрямо подчинените вас, за да изпълнят и те съответно своите задължения, като прибегнете и до помощта на всички правоверни, а така също и до верно поданическите услуги на уния от християните, които пожелаят да са ни полезни. Това нареждане на висшата турска власт беше много закъсняло, както ставаше впрочем с всички държавни работи в Турция. Революционната организация в Македония беше вече създадена. Тримата валии разпратиха заповеди в същия дух до своите каймакани и мюдюри по градовете и по главните селища в вилаетите си. Свикаха и вилаетските меджлисти, а каймаканите на свой ред свикаха казалийските меджлисти. Всички тия органи на турската власт, както и първенците в голямото си мнозинство турци, които участваха в тия съвещания, знаеха за революционното раздвижване сред поробеното население, но създадената вече организация действаше по такъв начин, че не даваше никаква възможност да бъде ударена. Нейното съществуване беше известно и все пак тя беше невидима. Работата около нейното все по-пълно изграждане беше вътрешна и още нямаше прояви, насочени пряко срещу властта. Заподозрени бяха всички учители и попове, както и всички младежи и всички по-будни граждани, но нито срещу един от тях не можеше да се поддържа открито обвинение. Залавянето на Доне Стоянов Тошев беше един удобен повод за удар, но Доне не издаде тайната на организацията. Извършени бяха арести по всички македонски градове, но арестуваните скоро трябваше пак да бъдат освободени. В безсилен гняв властта дебнеше нов повод. Разгаряше се гняв и сред турското население, особено след избухването на въстанието на остров Крит и пламването на гръцко-турската война. Очаквайки да удари час за разплата с непокорните геури, фанатизирани турци и сами се организираха в местни комитети и групи по примера на Георгската революционна организация, за която чуваха едно и друго. Свика Казалийския съвет и Преспанският каймаканин. Той бе дошъл в Преспа преди 2 месеца и направо от Цариград. Преспанските агалари не го харесваха. Беше много млад. Нямаше ни 30 години, почти дребен на ръст, с тесни рамена, но с ярко-расови черти на бледото му тясно лице. Имаше големи тъмни очи с дебели, черни, доста закръглени вежди, голям гърбав нос, тънки черни мустачки и алени устни. Лицето му беше винаги леко смръщено. Той, като че ли все се гнусеше от нещо, това се виждаше още по-ясно по ръцете му, бели и необикновено големи за ръста му. Тия 2 ръце, като че ли се бояха да се докосват до каквото и да е. Младият каймакан беше необикновенно спретнат и чист. Ръцете му, като че ли все това дебнеха, да не падне някаква прашинка по дрехите му, да не се лепне някой косъм или някоя сламчица. Той все потупваше тук-там дрехите си или все ще улови нещо по тех с 2 пръста и внимателно ще го хвърли на страна. Разчу се из Преспа, че бил син на голям паша в Цариград, та затова султанът го направил каймакам. Още толкова млад. Не зачиташе и той много преспанските агалари.
Като имаше такава опора направо пред султана, изглежда не се боеше от никого и беше хитър човек. Очакваше от каймакамския стол в Преспа да скочи още по-нависоко и то направо в Цариград. Свика той Казалийския съвет, съобщи с няколко думи какво нареждаше валията от Битоля и после млъкна с видимо тъкчение. Остави да говорят агаларите и така ги поглеждаше с големите си очи, като че ли всеки миг очакваше да се махнат от главата му. Не говориха много агаларите, дори един-двама от тях се опитваха да му покажат и те своето пренебрежение. Преспанските бейове и аги не очакваха от такъв каймакам нищо добро, нито за дювлета, нито за себе си. Те сами се бяха погрижили и за дювлета, и за себе си, както по много места из Македония. Образували бяха и те комитет срещу Георгския комитет. В меджлиса влизаха и двама християни – Таки Брашнаров и Горчо Гика, който представяше преспанските власти. От съобщението на Каймакамина Таки Брашнаров се развълнува и се разгневи повече, отколкото всички събрани там аги. Той едвам дочака да се изкажат, колкото се изказаха турските първенци и поиска позволение от Каймакамина да каже и той своята дума. Каймакам ефенди Агалар, започна Таки с зачервено лице. Аз не очаквах, че работата е стигнала до там. Чак Вали Паша и в Стамбул, чак да се загрижат толкова. Дочувах аз, че някои хайрсъзи ходят из народа да го подмамват. Не съм искал и да знам кои са те. Хашлашка работа, си казах, да си намерят тия чапкани каквото търсят. А то виж докъде е стигнала работата. Каймакан ефенди, Агалар, повиши този глас още повече развълнуван и възбуден. От мене да знаете и на Вали Паша пратете хабер. Ако искате, аз ще издиря всички тия чапкани един по един. Ще оставим ли неколцина нехрани майковци да смущават живота ни и да задават грижи чак в Стамбул? Турците го слушаха мълчаливо, но като че ли бяха повече заслушани в хубавия му турски език. Някои и се навъсиха още повече от тия думи на Георина, който взимаше неканен и нежелан тяхната страна, а заставаше срещу своите. Ще издири той комитите. Нека ги издири и посочи, щом иска. Хайрсъс и той като тях. Дори и Каймакаминът го гледаше със своя постоянен израз на отъкчение и погнуса. Мълчаливо го изслуша и той. Не подзе нито с една дума за каните на чорбаджията. Веднага щом свърши приказката си Таки Брашнаров и преди още да седне пак на мястото си, агаларите станаха да си вървят. Пръв се дигна Рюстем бей, син на стария Рючи бей. Дигна се да си върви, без да иска позволение от Каймакамина. Той беше главатар на турския комитет в Преспа и които от агите влизаха в комитета, веднага го последваха. Поведе ги той към селемлъка си. Там ще правят те свои меджлис. Там ще решават за раята и за комитите й. Таки Брашнаров и Горчо Гика излязоха последни от конака на Каймакамина. Минаха мълчаливо през двора и едва като излязоха на улицата, влахът се поозърна да не би някой да го чуе и рече тихо. Ти защо тъй, чорбаджи Таки? Наша ли работа е да гоним комитите? Има си, ето Каймакамин. Има си. Брашнаров спря насред улицата. Що бре? И ти ли си с комитите? Не викай, чорбаджи Таки, по-тихо. Как да не викам, бре? Ще оставя ли аз не храни майковците да ми разтурят живота?
Не виждаш ли докъде е стигнала работата? Влахът го подръпна да си вървят и малко по-нататък се отдели от него. Таки Брашнаров се отправи към голямата си житарница, близо до житния пазар. Някои от минувачите го поглеждаха с любопитство, а други и го поздравяваха. Но той вървеше с гневно лице и никого не забелязваше. Разработил се нещо чорбаджията, дочу се подирем му с подавен глас. Старееше вече Брашнаров, но външно не беше се променил много. Само косите му бяха прошарени и по лицето му бяха се очертали няколко по-дълбоки бръчки. Обличаше се все тъй хубаво и чисто. Ходеше изправен със същата бавна походка. Мустаките му, макар и те вече доста прошарени, бяха все така завити нагоре. Грижеше се той и сега за хубавите си мустаки. Връзваше ги нощем с превръзка. Решеше ги, мажеше ги с благоухани мазила. От едрото му тяло все още лъхаше жизненост и сила, но погледът му беше по-твърд и целият израз на лицето му беше някак дървен и още по-студен, по-надменен. Движенията му бяха по-тежки. Той и сега се заглеждаше във всяка млада жена и дори цяло се извръщаше подир й. Очите му се изпълваха с влага, но погледът му не омекваше, както някога от прекомерна разнеженост, а придобиваше стъклен блясък. След развода си с Иванка Руменова той не повтори, но не промени нрава си, не се отказа от своята слабост към жените и от своя особен вкус към нередни и прикрити връзки с покварени жени. Случиха му се в Преспа една-две не много приятни срещи. Наложи му се еднъж да бяга и да прескача по долни дрехи, огради и плетища, та започна по-често да отива в Битоля. Голям град беше Битоля, там човек можеше по-лесно да скрие всяка следа. Съдружникът му, Георги Баболев, му подмяташе на шега. Ти пак в Битоля? Брашнаров отвръщаше безсрамно. Не мога да трая, като ме хване моя гъдел. Гъркини, влахкини, еврейки, пък и кадъна може да се намери, ако ти стиска, че усетят ли те турците. Прибрал бе в голямата си къща една циганка да му слугува. Не беше много млада тя, но имаше хубави цигански очи, черни и все още пламтящи. Тя се опитваше да съблазнява своя господар и успяваше. Успехът личеше и по лицето й, но винаги в такива случаи тя отиваше в чаршията и си купуваше или нова кърпа за главата, или нови чехли, или басма за шалвари. Забелязаха това някои по-досетливи и подмятаха на циганката. Твоят чорбаджия пак те подновил. Тя святкаше с черните си очи, цяло разнежена, щастлива. Гледа си ме той, ама и аз за него. Всичко. От някое време Брашнаров по-рядко отиваше вече в Битоля заради своя гъдел, а циганката ходеше из двора му като чорбаджийка, започна да дебелее и обу копринени шалвари. Колкото повече старееше Брашнаров, толкова повече се увълчваше и за пари, за богатство. Като свой дял от мелницата, той взимаше всяка година по 300, понякога и до 400 лири. Започна да дебне за всяка пара и за всеки удобен случай, когато би могъл да спечели макар и само 1 грош. Той крадеше от общите печалби с Баболев, който остана някак извън общата им работа и не можеше да я надзирава по-отблизо. Старият житарски дюкян на Брашнаров остана за склад на фабриката. Оттам се продаваше готово брашно, а всичко това минаваше през ръцете на Таки. Той крадеше от
дела на съдружника си, крадеше и от селяните, които им докарваха жито, крадеше и от купувачите на брашно. Учеше калфите си да играят с кантара. Така загуби той един от най-добрите си калфи. Гиго чешел. Калфата добре играеше с кантара, играеше и за чорбаджията, и за себе си. Но ето какво се случи еднъж. Влезе в дюкяна да купува брашно една много бедна жена. Вдовица беше с 2 деца. Знаеше я целият град. Дрехите й бяха кръпка до кръпка. Тъй турбата, в която искаше да вземе брашното, беше кърпена. Застана тя до вратата на дюкяна, присви се и взе да брои пари в шепата си. Това бяха повечето ситни медни парици, мангъри и онолуци, както ги беше събирала бедната жена, и сега искаше да ги преброи още еднъж. Стана Брашнаров чак от миндера си. Не можеше да я гледа повече как брои парите си, застана до нея. Що искаш? Брашно, чорбаджи. Ама да видя колко. Дай тука, аз ще видя. Жената доверчиво изсипа парите в шепата му. Наблизо бе застанал в калфата Гиго Чешел и следеше изпод вежди чорбаджията си. Те и двамата добре се познаваха. Брашнаров побутна с пръст парите в шепата си и дигна поглед към застаналия там калфа. Дай и 8 оки от 4. Калфата отговори заядливо. Защо 4? Тричаво. Може и тя да иска от най-чистото. От 2 нули. Брашнаров видя лошия му поглед, но се престори, че нищо не е забелязал. Дай каквото ти казвам. Ами, колко са парите, чорбаджи? Заяде се още повече Гиго Чешел. Видя ги аз. Що ме питаш? Дай и 8 оки от 4. Сега Гиго Чешел се обърна към жената. Кажи, Мори, колко ти беха парите? Не знаеш ли? Знам. Замънка бедната жена. Аз в къщи 2 пъти, ама рекох и тука. 11 гроша беха, отсече тя изведнъж. Извъртя се Гиго Чешел към чорбаджията си, като обезумял, и плю в нозете му. Фу! Не те е срам! Една планина пари имаш. Бива, ама и тая ли жена искаш да ограбиш, бре? 11 токи брашно трябва да й дадеш за тия пари. 11, а не 8. Това нещо аз не мога да го приема, ако съм сиромах човек. Вън! Изкочи от устата на Брашнаров. Той се сепна за миг, но не можеше вече да върне думата си и продължи още по-гневно. Излизай от дюкяна ми. Неща аз в дюкяна си такъв душманин като тебе. Ще изляза, ама ще те разнеса по цялата чаршия, да знаят всички какъв кръвопиец си ти. И Гиго Чешел си отиде. После и двамата се разкаиваха, че развалиха по този начин общата си работа около кантара, но калфата не се решаваше да се примоли, а Таки не искаше да стъпи върху чорбаджийската си дума. Чорбаджията живееше сам в старата си къща, сам с циганката си. Той забеляза, че ставаше все по-лаком към хубавото и обилното ядене. Някога се отвръщаваше от голямата лакомия на баща си, но сега си спомняше с благосклонна усмивка за чудовищния му изтях. Хе, и аз като него, колкото старея. Но парите се трупаха. Таки Брашнаров не можеше да похарчи всичките. И го бе уловила здраво тяхната пъклена сила. Колкото ги има, да ги има още повече, да ги събира, да ги пази. Всяка година почти по едно и също време той ходеше в Солун и влагаше излишните си пари в банк,
Отоман. Даваше пари и под лихва, но беше много предпазлив. Той не обичаше людите и не им се доверяваше. А кои бяха сега тия майчини синове, които искаха да разбъркат света? На първо място Лазар Глаушев, то се знае. Не може да няма той пръст в такива работи. Таки Брашнаров не беше говорил с него от много години, още от времето на тяхната разпра, когато Брашнаров бе прогонен от общината. Сега той се запъти право към Дюкяна, на Глаушев, поведен от своя гняв към размирниците и от дълго спотайваната омраза към Лазара, която изведнъж се отприщи в него. Той се изправи внезапно на вратата на Лазаровия Дюкян. Препречи цялата врата, какъвто беше едър с пребледняло лице, задъхан, както се бе затичал насам. Лазар седеше на миндерчето си и го гледаше очуден. Мина му през ума, че чорбаджията е пиян. Таки размаха към него пръст, дълъг, вече доста закривен и едва след това намери думи, заговори задавено. Едно време ти се изплъзна от въжето. Само оня, пернатия даскал увисна, ама този път и ти няма да го избегнеш. Лазар не се и помръдна от мястото си. Чакаше да види до край какво ще стане. Приближи се насам, бавно накуцвайки Атанас Кривиот. Той веднага поде кавгата с разгневения чорбаджия. Ти по-харно там, на вратата, че ако влезеш вътре, жив нема да те пусна, каза той през зъби и се виждаше с каква голяма сила напираха думите му. Завъртя голямата си глава, приповдигна ръце и рече продрано. Отдавна съм ти мераклия, аз тебе. Брашнаров се загледа в него, посепна се в голямата си ярост, но после махна презрително с ръка и пак ополи големите си очи към Лазара. Сега самият Лазар стоеше срещу него. Що искаш от мене, Таки Брашнаров? Попита той със следен глас. Таки отново избухна. Нема ли веке да ми рясаш, бре? Ти пак будниш народа. Ти най-напред, знам аз. Ама този път нема да има шега. Брей! Лазар не поиска никакви обяснения. Не му бяха нужни, а каза. Не съм говорил с тебе. Може да има 30 години. Неща да говоря и до края на живота си. Това ще ти кажа само. Нема шега този път. Никой не буди народа. Народът сам се буни. И сметка ще иска от всички, Таки Брашнаров. Аз съм с него. Това ми е цялата вина. Това ти е вината, знам, кимна от високо Брашнаров. После изви ръце отзад, поклати глава вразумително. Народът като е сам, нищо не знае. Такива като тебе му мътят акъла. 2, 3, ей такива като тебе на бесилката и всички ще се усмирят. И ще стане, кимна още еднъж той рязко. Ще стане, така да знаеш. Той се обърна и бързо се отдалечи. Макар да изля гнева си върху Лазара, не почувства облегчение. Оставаше да тежи нещо в душата му и то беше по-важното. Гневът извираше тъкмо от него, като отровна пяна. И безсилният гняв и всички думи, които каза на Лазара, това беше по-важно, което тежеше в самата му душа. Там останаха до една и думите, които чу от Лазара, тежки и те като камъни. Народът сметка ще иска. От кого ще иска сметка народа? От него ли? От Таки? Той, Таки Брашнаров, никому нищо не дължи. Такива като Глаушев насъскват народа срещу по-богатите, срещу
На вратата на Дюкяна Ситаки Брашнаров за малко не се сблъска с Панто Катърката и се нахвърли върху него с първите думи, които дойдоха на езика му. И ти ли си комита, бре? Дяволите ще ви вземат всички! От половин година Катърката беше калва в дюкяна му. Види се, бе теглил брашно или бе прибирал брашнени врещи, да беше цял посипан с брашно като воденичар. Полепнало бе и по лицето му, та едвам се синееха само очите му. Той примигна с набрашнените си мигли и не отговори нищо на чорбаджията си. Още щом го лови за калфа, Брашнаров се разкая, че бе го условил. Новият калфа му внушаваше някакъв смътен страх. Катърката беше слабичък, дребен човек, беше нищо и никакъв човек. От какво се боеше чорбаджията? Той забеляза, че Катърката непрестанно го следи. Все срещаше неговите синкави, избелели очи. Така още от първия ден. Катърката беше бавен в работата, нямаше много сили и другите двама калфи му се присмиваха, но в погледа му имаше някаква острота и упоритост. Брашнаров се боеше от този дебнещ упорит поглед. Искаше още от първите дни да се освободи от него, ала пак поради този страх и до днес не се решаваше да прогони новия си калфа. От друга страна, Катърката проявяваше усърдие в работата. Дълго търпя той мълчаливо и закачките на другите двама калфи в дюкяна. Ала един ден в ръката му блесна нож и калфите трябваше да избягат чак на улицата. Намеси се Брашнаров, но и той по-отдалеко. Що бре? Ти с нож ли? С нож, отвърна мрачно Катърката и в погледа му светеше същата упоритост. Тоя ще заколи човек, помисли си Таки и рече гласно. Ти не мой така, ще идеш в затвора. Да не ми се смеят, до гуша ми дойде. Скри ножа, побърза да приеме условията му Таки. Нема веки да ти се смеят. Катърката скри ножа си. Споменът за тая случка наведе сега Брашнаров на мисълта, че може и Катърката да е комита. Тъкмо такива трябва да са комитите, зли люде, с ножове в пояса. И какъвто беше разгневен, възбуден, так и Брашнаров се нахвърли върху калфата си. Той забрави страха си от него, не забеляза този път и острия блясък в очите му. Дигнал се срещу всички комити в Преспа. Таки се виждаше на страната на по-силните, на страната на самия султан. От Катърката ли ще се бои той сега или пък от Лазара Глушев? Панто Катърката не отговори нищо на чорбаджията си. Той се отдръпна някъде навътре в големия житарски дюкян и оттам, отдалеко, час по час, попоглеждаше разгневения чорбаджия. Това запомни Катърката този ден и от гнева на Таки и от виковете му. Той, чорбаджията, не беше с комитите, беше враг на всички комити. Това лято Борис Глушев, вече 15 годишен юноша, завърши 5-ти клас в Солунската реална гимназия. Той учеше 2-ра година там. Върна се и този път за дългата лятна ваканция, заедно с всички преспански момчета и момичета, които се учеха в тамошните градски гимназии. Той бе израснал още по-висок тая година, но изглеждаше по-слаб, стегнат в тъмно-синята униформа на гимназията. Идваше си по няколко пъти в годината и за Коледа, и за Великден, но майка му го посрещна премаляла от копнеж по него. Дойдоха да го видят лелите му Нона и Манда, и двете вече остарели. Дойде и Неда Крайчева с всичките си деца. Притича през двора и Костадиница, и тя с няколко свои внучета.
Посядаха гостите, поразпитваха Бориса за далечния голям град. Похвалиха го, че е порасъл. Покудиха го галено, че е все слабичък. А Борис раздаде на всички деца солунски шекерчета. Нямаше какво повече, станаха гостите и си отидоха. Нека се порадва Ния сама на синчето си. Все в него са очите й. Пък и се стъмваше вече. Те тримата, Лазар, Ния и Борис, излязоха да вечерят вън, в малката градинка до каменната външна стълба. Тук Ния бе насадила розови храсти, разкопала бе и няколко лехи за цветя. По-нататък по двора растяха плодни дръвчета, очертани бяха по-близо до чешмата и няколко дълги лехи с зеленчук. Това бяха все грижи на Ния, цветя, дръвчета, зеленчук за хубост, но и за полза. Да не се харчат пари в това трудно време за овощия и зеленило. На едно клонче наблизо беше окачен фенер с газена ламба в него. Бледа и като че ли ненужна изглеждаше червеникавата светлина на ламбата в светлата лятна нощ. Новата, още месечина, плаваше високо по небето, като светнала сребърна лодчица. Навред около нея бяха се сипнали звезди, та небесният простор сияеше издълбоко и от край до край. Листата на околните дървеса се полюшваха едва, то червеникави от светлината на ламбата, то сребристо синкави в лунния здрач. Чудно избледнели изглеждаха познатите цветя, полехите наоколо, закъснелите широко разтворили се рози. Оттатък звучно шуртеше чешмата в пълното догоре мраморно корито. Долитаха гласове и звуци от всички страни. Нощта беше будна в тоя ранен час. Наизлезли бяха людите и по съседните дворове. Чуваха се час по час тъпки на закъснели минувачи по улицата навън. Пред затворената порта светеха прозорци и при Костадиновци. Насреща чуваше се детски глас. Хлопваше се врата. Най-сетне Ния бе престанала да шета. Сложено беше вече всичко на малката масичка близо до фенера. Седяха те там тримата и тихо се хранеха. Борис все тук поизбързваше, посягаше някак нетърпеливо, то за едно, то за друго на малката трапеза, а не беше никак по нрава му такова нетърпение. Ние погледна мъжа си с засмени очи. Лазар рече: сладко е, каквото сложи мама в паничката. Нема нищо по-сладко от него. Каквото и да е, може и само постна чорбица да е. Ето, като нашата. Момчето бързо се изправи със светнало лице, засмя се хитро, като да бе направило някаква малка, весела пакост. Наистина, много ми е вкусна чорбата и хлябът ми е много сладък. Макар такъв черничък. Ами да, татко. Ти се тъй, намеси се Ния. Първите няколко дни, като се връщаш от Солун, после пак като на сила. Момчето се загледа в майка си и продума: всичко ми е хубаво, когато се връщам у дома. После пак се наведе над паницата си. Ния се присегна и сложи на масата голямо блюдо с едри зрели кайсии. Плодовете бяха сякаш от тежко злато, ала от тях полъхваше гъст сладък мирис. Едри капки вода блестяха по кадифената им люспа. Борис захапа една от кайсиите и се усмихваше на майка си с пълна уста. Скромната вечеря бе скрито привършена. Ния раздига трапезата и влезе в къщи. Бащата и синът останаха сами. Борис се приведе към баща си през масата и като се взираше в лицето му, тихо попита: татко, ти член ли си на революционната организация?
Лазар трепна и се дръпна на стола си. Лицето му едва побледня. Момчето отвори широко очи, изненадано от тая неочаквана промяна по лицето на баща му. То никога не беше го виждало с такова оплашено лице. Мина един дълъг миг в мълчание. Сетне Лазар облиза с върха на езика устните си и рече с глух, загубен глас. Откъде ти дойде това на ума да ме питаш? Той се изкашля и продължи по-смело. Това не е работа за деца. Ти си още малък. Малък? Очуди се искрено Борис. Аз навършвам 15 години, татко. Аз пък навърших 60. Се опита да отклони разговора Лазар. Но Борис не се интересуваше от годините на баща си. Знаеше, че са много. Друго искаше да знае той и попита нетърпеливо. И ти си в организацията, нали, татко? Лазар още не можеше да се съвземе от изненадата си. По лицето му, в погледа му, се виждаше тревожно напрежение. Той се колебаеше да даде отговор и отеднъж каза някак твърде рязко. Не съм член на такава организация. А ти? Откъде знаеш за тия неща? Борис го гледаше без да мигне. Не можеше да повярва, да приеме неговия отговор. После момчето изведнъж наведе глава, клюмна главата му като отсечена. Лазар се разтревожи още повече. Той виждаше, че малкият му син знае нещо повече и не пита от момчешко любопитство. Той посегна бързо, стисна с две ръце отпуснатата върху масата ръка на момчето, все още нежна и малка детска ръка в своите длани. Кажи какво знаеш по тия работи, Борисе. Момчето повдигна глава, издърпа ръката си. То каза сухо, с прекалена, дори смешна за неговите години сериозност. За тия работи не бива да се говори много. Ти какво? Немаш ли вера в мене? Борис в миг се изчерви, засмя се смутено. Не, татко, но така ни учат по-големите в гимназията. И не ли така трябва да са такива тайни работи? Ние там постоянно говорим, но сме другари и пак не говорим пред всички, а само между най-верните. Който бърбори много и не знае да се държи, ние нищо не му казваме. Лазар се приведе към него и попита тихо с притаен дъх. А ти? Обещавал ли си нещо? Клел ли си се? Не съм се клел. Те, големите, но и те не са всички. Който се закълне еднъж, той вече не принадлежи на себе си. Гледай какви думи говориш, не можа да скрие изненадата си Лазар. Ти изглежда всичко знаеш. Как мога да знам всичко? Това е голема тайна и който издаде смърт. Но ние си говорим, четем и се готвим. Те ни казват, малки сте още, добре. Ние ще чакаме. С цела Македония и Отринско ще има революция. Но нема да стане то още утре. Ние сега се готвим, макар да сме по-малки. Сега Борис бързаше да каже всичко. Лазар го слушаше вече разсеяно и само това му каза. Ти внимавай с тия си приказки. Не ли сам казваш? Не се говори много за тия тайни неща. Момчето го гледаше едва усмихнато. Лазар прочете в очите му съжаление. То рече. Ето, ние с тебе, татко. Ти си вече много стар, пък аз и продължи през въздишка. Още съм малък. После се раздвижи бързо на стола си и живо додаде. Но ти, може би, и не ми казваш истината. И аз не искам, ако попитахте само така, ти наистина не бива да ми казваш, ако
Борис гледаше баща си с жаден, все тъй питащ поглед и чакаше отговор. Но Лазар бе успял вече да скрие от лицето си, от погледа си, всяка следа от своята тревога. Момчето наведе очи. Ние въведе момчето си в неговата стая на горният кат. Това беше най-хубавата стая в цялата къща. Ние бе наредила тук най-хубавите си домашни вещи, най-новия килим, меко легло с копринен юрган, маска с бродирана покривка и на нея ламба с пъстър стъклен абажур. Така беше наредена стаята, още когато ние отдели момчето от общата спалня преди няколко години. Така стоя стаята и докато Борис беше в Солун и никой не влизаше в нея, но той едва сега забеляза хубавата наредба. Погледът му се бе изострил. Ние бе сложила на масата няколко цветя в чаша с вода, в широката чиста стая се долавяше приятен смесен мирис, а през отворените прозорци полъхваше свеж нощен въздух. Хубаво, майчице, рече Борис. Ние се зарадва, че той забеляза грижите и за стаята, макар с такова закъснение. Те, мъжете, са небрежни за такива неща, а ето и Борис бе израсъл с една глава по-висок от нея, но тя долови, че той не се доизказа и чакаше, като попоглеждаше замисленото му лице. Като ясно огледало беше младото детско още лице. Той застана край прозорците и продължи загледан в светлата нощ навън. Много се радвам, че съм си пак в къщи, но за другарите ми е мъчно. Все така, за едно се радваш, а за друго скърбиш. Колкото и да се радваш, нещо ти тежи на сърцето. Ние помръдна с вежди, загрижена от тия думи, чужди, несвойствени за възрастта на момчето, но той винаги си е бил склонен към такива думи. Не беше ли време да се избистрят мислите му, да се изясни погледа му? Тя каза: Ами, порадвай се, чедо. Не ли ти е хубаво тука? Ти сам казваш, отвори сърцето си. Цяла година си бил с другарите, а и до година пак. С тех мога всичко да си говоря, майко. С тебе не мога. Ти си жена. И той изведнъж въздъхна. И с татко не мога. Как? И с татко ти ли? С татко ти може за всичко да се говори. Не, майко. Той... Не ме питай повече. Те и двамата млъкнаха, но момчето не можеше да се сдържа по-дълго, да крие съвсем мислите си, които го тревожеха и разтъжаваха. Ще си легнеш ли? Попита Ния и посегна да му помогне да се приготви за сън. Уморен си, пътувал си. Не, майчице, не съм вече малък. Подръпна се Борис и събличайки се продължи предпазливо. Нашият народ е поробен народ. Черен живот живее. Ние всички трябва да работим за неговото освобождение, а има некои и не мислят за това, или пък се страхуват, не се решават. Гледай ти какви мисли. За това ли говорите с другарите си? Откъде знаеш ти, Борко, как живее народът? Къде си видел? Знам аз. Говорим ние за всичко. В пансиона има и по-големи. Има с мустаки и вече се бръснат. И учители има, които и те ни говорят. Момчето млъкна, но сетне промълви като на себе си. А татко, какъв е станал, особен? Борис си легна. Ния го зави, после приседна до леглото му да го погали, да си поприказват още, да се посмеят. Преди той доскоро, когато си бе дошъл за великденската ваканция,
Преди 2-3 месеца сам я задържаше до леглото си, измисляше какви ли не хитрини, за да я задържи. Ала сега Ния виждаше, че момчето й не правеше никакви опити да я задържи, а сякаш чакаше да си отиде тя по-скоро. На милувките й, на галените й думи отвръщаше сдържано, дори се опитваше да я прекъсне, да я отстрани някак, макар съвсем деликатно, внимателно. Ния и сама стана. Тихо излезе от стаята. Борис я проследи с поглед, забеляза скръбната сянка по лицето й. Видя като че ли едва сега доста побелелите й коси. Стана му тъжно за нея, понечи дори помръдна в леглото си да й викне, да се върне при него, да протегне той ръце, да я прегърне силно, ала гласът му се спря на гърлото. Вратата се затвори. Борис остана сам в стаята и отеднъж заплака. При първия внезапен пристъп на плача, той бързо се огледа, уплашен да не би все пак да има някой в стаята и да види сълзите му. Но нали в стаята нямаше никой и момчето се отдаде цяло на своя горък, безутешен плач. Когато влезе Ния в общата спалня на долния кат, Лазар още не беше се прибрал. Прозорците и тук бяха отворени. Тя се приближи и надзърна вън. Фенерът още светеше долу, а по-нататък, между дървесата, тя забеляза силуета на мъжа си. Защо се бави още вън? Тя взе да се готви за спане, а мисълта й беше все горе, при Бориса. Колко много се е променил той за няколко месеца. Стесняваше се от милувките на майка си, чувстваше се голям мъж. Отделяше се от нея, опитваше се да изхвъркне от ръцете й. Тежък камък, студен и твърд, притискаше сърцето на Ния. Незадоволената майчинска обич, несподелената майчинска нежност. Тя бе чакала детето си ден след ден, да усети в ръцете си слабичкото му тяло, да чуе гласа му, да го види наведено над паницата, която ще му поднесе. То се опитваше да се изтръгне от ръцете й. Така беше с всички майки, така беше с всички деца. И все пак сърцето й тежеше от майчинска горест. Но какви бяха тия негови неясни думи за другарите му, за някаква негова мъка, и какви бяха тия думи за народа? И той ли като баща си? Сега сърцето на Ния потрепера цяло в гърдите й. Тя се озърна, като да се видя в опасност. Пристъпи бързо към отворените прозорци, наведе се и тихо подвикна с разтоптяно сърце. Лазаре! Ида! Малко по-късно в стаята влезе и Лазар. Ние понече да го срещне някак забързано, ала веднага се стъписа. Защо ще го тревожи със своите майчински мисли и грижи, и лицето му какво беше побледняло? Трябва да ти е станало хладно вън. Не. Нищо. Ние бе забелязала, че от някое време по челото на Лазара все по-често се показваше прозрачна бледост. По челото му, край оределите, гъсто побелели коси, по бузите край ушите му, дето се кабиреха цели китчици, тънки бръчици. Пак и по цялото му лице се разливаше понякога тая бледност, прозрачна, чиста. Старееше вече Лазар, старееше. Защо да го тревожи тя сега, но искаше да отмахне този студен камък от сърцето си, да го отмести малко поне, и рече като на шега. Котре такова? Аз искам да го погаля, а то се дърпа. Лазар нищо не отговори.
Не беше той тук с мислите си. Ния също се умълча. Знаеше тя от край време какво му беше нужно в такива минути, когато си цепеше ума с какви ли не грижи и ядове. Остави го на мислите му, а лицето му само ще покаже кога са минали и преминали тежки мисли и грижи. Ще се разведри, ще светне. Ето и лицето на малкия беше такова. Всичко личи по него. Лазар си легна пръв. Ния все очакваше да не му стане нужда за нещо. После духна ламбата и легна до него в широкото общо легло. В стаята беше тъмно. Само прозорците светлееха едва, но на отсрещната стена изведнъж засия. Промъкнал се лунен лъч. Тъмнината се превърна в синкав здрач. Лазар лежеше по гръб с отворени очи. Но нито забеляза тия промени на светлините в стаята. Той мислеше сега за целия си живот, за най-важните неща в живота си. Мислеше за детето си. Как бе вървял? Как бе преминал до сегашния му живот? Как бе живял той до сега, до тия свои, може би, последни години? Добре бе живял, разумно, честно. Връщаше се далеко назад, доколкото можеше да си спомни всичко и от най-ранното си детство. А човешката памет е такава, човешката съвест е такава, че задържа повече лошото, отколкото доброто. Човек запомня по-добре грешките и криволиците си. Съвестта му не ще го остави никога да ги забрави. Така беше поне с него, с Лазара. Той и сега си спомняше всяка своя грешка, съвестта му и сега го пробождаше като жило. Ето, сега, след толкова години, той се бореше с мисълта си, че тогава, на времето, не бе направил нищо, за да спаси от нея самата, от греха и клетата си сестра Катерина. Сега, като че ли виждаше всичко по-ясно в цялата тая прескръбна история, той бе останал вън, като обикновен зрител. Имаше такива тъмни петна и в неговата съвест, но той винаги бе обичал този народ и тая земя и винаги бе поставил във всичко, бе поставил народа си и земята си по-горе от себе си. Дали наистина винаги? Имаше дни, когато и той като брат си Кочо и като мнозина други бе мислил и решавал да бяга в България, но това бяха дни на голяма мъка, на голямо и общо отчаяние, когато бе оставена Македония пак под робство. Тогава всеки мислеше да бяга и да се спасява. В ония черни дни и Лазар бе се поддал на слабост. Нали той е жив човек? А иначе винаги по-горе, винаги над себе си този народ и тая земя. Имаше време, когато и живота си не бе жалил. И сега не би пожалил живота си. Но ето, дойде време да се иска от него още по-голяма жертва, 100 пъти по-голяма жертва. Аврамова жертва, както е казано в светите писания. Дойде време да пожертва и единственото си дете. Той трябва да го лови за ръка, да го заведе до жертвеника и да го сложи там. Да го сложи сам на жертвеника и да го гледа как ще гори, как ще изгори. Детето му само се обръщаше вече нататък. Нима той трябва да го отстрани, да го отклони от пътя, по който и сам върви през целия си живот. Човек всичко прави според силата на вярата си. Ако вярата на Аврама беше с един косъм по-малка, той нямаше да сложи рожбата си на жертвеника и да извади нож, за да го заколи.
а вярата на Лазар Аглушев беше много по-малка, много по-слаба. Заклел се бе в новата народна правда, а колко пъти бе се разколебавал в нея. Казано бе и той прие в ума си, че Македония ще се бори сама за себе си, а той колко пъти поглежда все още нагоре, към България. Услушва се, няма ли да дойде спасение оттам, надява се и чака. Такава колеблива е неговата вяра в новата народна правда. Раздвоен е умът му, раздвоено е и сърцето му. Оттам иде и неговата слабост сега. Не, той ще служи на тая нова правда, въпреки своите колебания. Той вижда тая правда и вярва в нея, а всичко друго е от човешка слабост. Той би дал 100 пъти живота си за тая правда, но ето, до там спира силата му. Ако въведе Бориса в народното дело, ако го насочи и насърчи, той трябва да го обрече на това дело. Не се реши тая вечер да му признае, че е член на народната организация. Скри от него, за да не го насочи там, за да не го тласне там. Такава е святата клетва. Обрича се човек на живот и смърт, а Лазар няма сила да обрече и детето си. А Ния, би ли преживяла тя смъртта на Бориса? Лазар трябва да пожертва и двамата, тия, които обича 100 пъти повече от себе си и от всички блага на този свят. Решавай, Лазаре. Никога досега не си бил изправен пред такъв мост. Ще го минеш ли? Ние го чу как въздъхна. С голяма мъка въздъхна той. С голяма болка. Тя нищо не продума. Чакаше го той да продума. А Лазар, макар да мислеше и за нея сега, забравил бе, че тя лежи до него. Забравил бе и къде се намира. Малкото лунно петно на стената бе пропълзяло по-надолу и сега тихо светлееше право срещу него, в очите му. Той се взираше в него, без да го вижда. Той виждаше детето си. Виждаше го далече в миналото и през всички тия 15 години на неговият млад живот. И в ония мигове и часове, когато бе го обичал най-много, когато бе го жалил и бе се боял за него, за живота му най-много. Борис бе боледувал толкова често и толкова често бе се боял той за живота му. Ето и тая вечер вън, при светлината на фенера, той бе гледал с такава обич нежното му лице, мъха по бузите му, тъничкото му вратле и двете опънати жили по него. Гледал ги бе с такава обич и жал. Мина погледът му и пак се върна през всичките тия години, през всичките тия трепетни часове до тая вечер, а сега се насочваше на напред. Той е поглед на преголяма любов и грижа, който вижда и предвижда най-черни нещастия. Лазар следи детето си нанапред. То е все така слабичко и болнаво, с тия опнати жили на тънкия врат. Върви то и среща зли врагове, тъмници, мъчения, смърт. Ние усеща как той цяло потреперва, а Лазар вижда и нея. Вижда я по следите на детето им, срещу неговите врагове, в същите тъмници. Вижда я в мъките му, при самата му смърт. Сега Лазар потреперва още по-силно. Спиш ли, Лазаре? Попита Ния шепнешком, но и в шепота й се долавя нейната тревога. Пък и се бои тя да не би да го събуди, ако е заспал.
Лазар се поколеба един миг, дали да й се обади. Той се страхуваше сега да заговори с нея. Не искаше да сподели сегашните си мисли, а лесно можеше да се разприказва. Той бе свикнал да споделя с жена си всичко, което им беше общо или не беше във връзка с организационните тайни. После той също прошепна: "Не, не спя." "Студено ли ти е?" "Не." Лунното петно бе слязло отдолу на пода. Ние попита: "Кое ли време е веке?" "Трябва да е доста късно." В предверието бе окачен часовник с топузи. От голяма старост той не биеше часове. Но през стената глухо се дочуваше тик-такането на дългото му месингово махало. Ние се раздвижи в постелята. "Ще ида да видя часовника." Тя стана. Вратата тихо изкърца. Ния я остави отворена. Тик-такането на часовника сега се чуваше ясно. Ния мина покрай него и безшумно се качи горе, в стаята на Бориса. Тук светлееха само прозорците. Във ъгъла срещу вратата се белееше едва леглото на момчето. Ние се приближи. Леко поопипа. Борис не беше се открил. Избутал бе само възглавницата. Тя опипа и нея. Да я настани някак по главата му. Усети хладна мокрота. Дали се бе изпотил? Не. Това са сълзи. Той сигурно е плакал. Ние подигна предпазливо едрата момчешка глава, обърна с другата си ръка възглавницата и я притегли на мястото й. Борис тихо простена, но не се събуди. Сърцето на Ния натежа още повече. Какво ли ставаше с нейните люде тая нощ? Дали не бяха си казали те двамата нещо? Та Борис се опитваше и от нея да се отстрани. Тя се върна по-бързо в общата стая. Забрави да драсне кибрид и да види часовника. Лягайки си наново, гласно рече: "Възглавницата му цела е мокра. Трябва да е плакал." Лазар нищо не отвърна. Той пак се понесе подир мислите си. Борис сигурно е плакал. Лазар и сега го виждаше как беше седнал срещу него на масата вън и с какви очи чакаше отговора му. Спомни си и всяка негова дума. То се виждаше. Борис остана много недоволен от отговора му. Ето сега е плакал. Той заради него е плакал. Заради баща си. Борис не е вече малък. Той вече по-мъжки мисли и чувства за тия неща. За какво ли не говорят те там, събрани все млади момчета в гимназията и пансиона, денонощно заедно, а има между тях и по-големи. Той и сам каза. Не се ли върна от гимназията Райко Кутрев, заклет член на организацията? Лазар бе разочаровал момчето си, като бе скрил от него своето участие в народната организация. Той бе го огорчил, наранил бе вярата му в него, засегнал бе болезнено и момчешкото му честолюбие. Борис сигурно се срамуваше вече за баща си и бе плакал от мъка. Ния не можеше да се сдържа повече и пак тихо попита: "Какво става с вас двамата тая нощ?" Лазар отеднъж се приповдигна в тъмнината. Подпря се срещу нея с лакът върху възглавницата. Тя също обърна лице към него, както беше легнала по гръб под своята покривка. Той не можеше да се бори повече сам с мислите си и започна направо: "Нио, жено!" Той тръгва веке, насочва се веке.
Нашият Борис, нашето дете. Не можем да го спрем ние. Ни ти, ни аз, баща му. Дори аз трябва сам да го поведа. Както ти некога го учи да прохожда. Сега аз, че той става мъж. Аз и до сега го учих с усека своя дума, с усеко свое дело. Сочих му моя път. И не помислях, че може да дойде време, когато и той ще поиска да тръгне по същия път. Какво ще стане сега? Да се изпреча пред него и да му кажа: ти няма да тръгваш по този път. Ама ще ме послуша ли? Това не е път за прошетка некаква или за кярове некакви. Нема да ме послуша. Нема да се спре. Той ще се срамува, че и аз съм му баща, ако... Той млъкна и цяло се услуша. Да чуе какво ще отговори Ния. Да чуе дори и дъха й. Дълго мълча тя и дори не се помръдна в леглото. Лазар не я виждаше в тъмното, но беше съвсем близо до нея и чу как тя пое издълбоко дъх и рече като на себе си: не можем да го спрем. Тя пак помълча, после продължи с по-закрепнал, по-изяснен глас: мъж. Расте и той мъж. Ние с тебе сме вече 33 години заедно. И повеке, още преди да се оженим, аз вървех по дирите ти. Искам да е като тебе, чист човек, да е и силен. Аз съм майка. От сърцето ми се откъснал. Ти знаеш как расте той и още е такъв слабичък. Какви мъки по него, какви страхове и до ден днешен. Така ще бъде до самия ми край. Такова е майчиното сърце. Се е в грижа, се е в страх. Пък аз и немам друга рожба. Но той се за полата ми ли ще се държи, като птичките. Заякнат ли му крилцата, той ще изфръкне. Аз съм майка. Все по него ще вървя, но не ще мога да го стигна. Укрути се сърцето и на Лазара. Сега той рече: За нас и всичко е по-тежко, понеже ние сме измъчен народ. Народ сме в голема неволя. Ами ако моят син се отдели от своя народ, аз ще се срамувам, че ми е син. Но ето, тежко е да сложиш детето си на жертвеника и да извадиш нож над главата му. С това е най-тежък нашият живот и нема по-тежък от нашият живот. Ние се откъсна от своите си мисли и каза бързо, сякаш изведнъж бе намерила изход. Но той е още малък, Лазе, той е още дете. Малък е още, но наближава и неговото време. И нали той все некак по-бързо расте с мислите си, с душата си. Те дълго мълчаха. Месечината вън бе залязла, в стаята беше станало съвсем тъмно. Стенният часовник в предверието тиктакаше неуморно в нощната тишина. Лазар опипом в тъмнината едва докосна ръката на жена си, като че ли случайно, и се присви под покривката си в общото легло. Лазар Глаушев излезе в двора още преди изгрев слънце, наплеска лицето си на чешмата и после, докато ние му свари кафе, поля цветните лехи. Ние изнесе 2 чашки кафе, седнаха двамата на масичката да ги изпият. Лазар сви и първата си утринна цигара, запали я и сръбна от горещото кафе. Свежа хладина милваше лицата им в ранния час, от цветята и влажната пръст наоколо полъхваше ободряващ мирис. Високо горе небето
Беше цело светнало, наоколо алени облачета бързаха срещу изгряващото слънце. Чу се бърз говор на улицата вън, край все още затворената порта. Оттатък към Костадиновци тропна врата. Спи ли още? Попита Лазар, но тъй без нужда, само за да спомене сина си. Спи. Ние забеляза, че мъжът и тая сутрин не бързаше много за чершията. Той сам ми каза: искам да го видя. Ами той кой знае кога ще стане. Лазар си сви втора цигара. Слънцето слизаше към града. Дървесата наоколо и високите бели комини аленееха в светлината му. Насреща се зададе Костадин. Отиваше, види се, на работа. Добро утро, бачо Лазаре! Добро утро, Костадине! От години вече Костадин ходеше в градски дрехи. Той мина през двора, отвори вратата и като подпря едната й пола с поставения там камък, излезе на улицата. Ния прибра двете празни чашки и стана. Стана и Лазар. Той се изкачи бавно на горния ткат на къщата си. Поспря се пред вратата на Борисовата стая, после безшумно й открехна. Лицето му цяло засия. Ти си веки буден! Той влезе в стаята, Борис скочи от леглото, още по-тънък и по-висок, в дългата си нощна дреха. В едната си ръка държеше книга. Току-що се събудих и той преповдигна книгата. Рекох да прочета няколко страници. Много рано. Рано е още. Ти сега разпус. Така съм свикнал. В пансиона рано ни будят. Момчето отговаряше почтително. Гледаше баща си кротко, но не трепваше ни следа от усмивка по лицето му. Лазар се загледа в това мило момчешко лице, засенено от кротка скръб, и през сърцето му премина една продължителна болезнена тръпка. Той не изпущаше от погледа си това лице и каза с дълбок, едва напрегнат глас. Изглежда се, страхуваше да не би гласът му да затрепери. Аз не ти казах снощи истината. Ти трябва да знаеш. Това е тайна. Член съм на организацията от преди 3 години. Ти си ми син и за това ти казвам, но нищо повече няма да ти кажа. И не е нужно. Борис като че ли едва сега видя баща си. Той разтвори широко очи, пълни със светлина. Книгата падна от ръката му. После момчето се хвърли към баща си. Прегърна го с голям порив. Татко! Полюшна се Лазар, но още по-силно потрепере гласа му, задаван в радостни сълзи. Полека, ще ме забориш. Моите нозе не държат веке много. Ние нагости момчето си в готварницата на долния кат. После те излязоха заедно в градината. Слънцето гряваше вече цялата къща, преплиташе лъчи в цветята, в розовите храсти, в натежалите от плод гранки на дървесата. Пъстрееха ярко цветя и китки. По дървесата се виждаха на цели купчини и нанизи зрели плодове. Макар и в такъв ранен час, слънцето вече прижуряше. Когато Борис беше по-малък, ние го учеше да се грижи за всяко цвете, за цялата градина. Сега той ходеше с нея, поспираше се тук-там, с ръце, извити назад, като възрастен мъж, и гледаше разсеяно как тя се навеждаше да оправи някой стрък, да отчупи някой съхнало клонче, да прибере с шепи и пръста около някой разголил се корен. Те
Бяха се споразумели без глас, но той е вече голямо момче и не бива да се занимава с такава женска или детска работа. Те се чувстваха щастливи, че бяха заедно. С майка си Борис винаги се чувстваше във всяко нещо сигурен и свободен. Сега тя му говореше за цветята си и предизвикваше в сърцето му някаква сладка лекота и радост. Може би всичко идеше от чувството му, че беше във ваканция, освободен от всякакви грижи, но то беше повече чувство на момче, което бе се върнало наново под крилото на майка си след дълга раздяла. Такова едно чувство на доволство и постоянна радост тлееше живо, топло и в сърцето на Ния. Детето й беше до нея. Тя го виждаше, чуваше гласа му така близо до ухото си. Но там, в същото майчино сърце, тлееше все тъй постоянна, жива и грижата за рожбата, постоянният майчински трепет. И тя, час по час, се обръщаше да го погледне, за да види младото му лице, тънката му гъвкава снага, но да види още еднъж и с очите си, че той е там, до нея. Като птица, която лежи върху малките си в гнездото и все тук дига глава и се оглежда, като лъвица, която ближе малкото си в хръсталака и час по час надига уши. Не се ли чува наблизо подозрителен шум? Ния с нищо не издаваше тревогата, която бе пробудил в сърцето й нощният разговор с Лазара и която бе останала там, бе я държала будна, едва ли не до зори. Нека детето й бъде радостно и весело, а майченото сърце е като кладенец. В него се събират всички тъги и грижи. На дневната светлина тя вижда още по-добре, че той е израснал и се е променил доста през последните месеци. Острият и майчински слух долавя някакви промени и в гласа му. Тя знае, че така той се отдалечава все повече от ръцете й. Сякаш случайно тя го прихваща леко за лакътя, попритисва неусетно ръката му до себе си, да го почувства по-близо, по-плътно, да го почувства в ръцете си и би искала да не се отдалечава никога, да не се откъсва никога от нея, от ръцете й, а в същото време му казва: ти излез, поразходи се низ града, види се с другари, иди от тетките си, иди да видиш и Крайчеви. Тя иска да му е приятно, весело и не пита собственото си сърце. Борис не бърза да се отдели от нея. Той по-своему чувства радостта от тая близо с майка си и не бърза да се отдалечи. Върви по стъпките й, както някога, когато беше малък. Все гледа да се докосне до нея, слуша ненаситен гласа й, всяка нейна дума. От нея чака все нещо добро и хубаво за себе си. От нея се излъчва някаква топлина, някаква сила, с която се храни душата му. Колко много я обича той и много иска да я зарадва с нещо, да направи нещо хубаво за нея. Тя застава срещу него за една минута и той пак вижда сега и в блясъка на слънцето колко много са побелели косите й. Неясна тъга и някакъв страх обхваща сърцето му, но ето, милата му майчица се усмихва и бързо преминава всичко. Тъмните й очи блестят, зъбите й са все тъй бели и здрави. Той и не забелязва сгъстилите се ситни бръчици по лицето й, двете очертани вече бръчки около устата й, не забелязва по лицето й сянката на изминалите години, както не забелязва и скритата в погледа й тъга. Неговата майка е все тъй хубава, мила и весела. По пътеката край чешмата оттатък се показа
една от внучките на Костадиница. Беше 10-годишно момиче, дребничко, но напето, с опнато гръбче. То се бе запътило към отворената порта с бързи закрепнали вече стъпки, живо обърна лице насам и гласът му звънна. Добър ден, тетко Нио! Добър ден, девойчето ми! То отмина нататък. Слънцето удари някак в гърба му и се виждаше отдалеко как блестяха косите му. Златисто руси, на две необикновенно дебели плитки, чак до кръста. То беше спретнато и чисто. Виждаше се отдалеко, но изпод крайчица на рокличката при всяка стъпка се белваше едното кръчолче на гащичките му. Борис се изпроводи с поглед малката девойка, чак до портата, докато изчезна тя там. Очите му се смееха, сияеше радостно лицето му. Той бе видял разкошните коси на девойчето, блеснали на слънцето. Зърнал бе и крайчица на гащичките му и му беше весело, смешно. Ания гледаше него, проследи и погледа му. Тя забеляза това, което момчето сега не можеше и да осъзнае. Майката наведе очи. Между нея и момчето й бе преминала сянката на незнайната друга жена, която ще дойде един ден и ще го вземе от ръцете й.